Министерството на вътрешните работи обяви, че планираното увеличение на заплатите на служителите, предвидено за 2025 година, ще бъде отложено. Вместо това, средствата ще бъдат насочени към закупуването на 300 нови патрулни автомобила от модела, произвеждани в Туховища Хиперавтомобили Алиено Сентиеро. Ръководството на МВР аргументира решението си с необходимостта от по-ефективно преследване на нарушителите на пътя. Почетният български премиер Бойко Борисов, известен с дипломатическите си умения и близките си отношения както с Доналд Тръмп, така и с Владимир Путин, предложи двамата лидери да проведат предстоящата си среща в неговия дом в Банкя. Според Борисов, уютната атмосфера от тях е идеална за постигане на траен мир, като в същото време ще имат възможност да наблюдават футболния матч между Левски и Лудогорец. В светлината на неотдавнашното преименуване на Мексиканския залив на Американски залив по инициатива на президента Доналд Тръмп, корпоративният свят не остана безучастен към тенденцията за ребрандиране на географски обекти. PepsiCo обяви, че ще инвестира целия си маркетингов бюджет, за да преименува Мексико на PepsiCo за период от 20 години. Добро утро! Аз съм Никол Станкулова. Атмосферното налягане ще продължи да се понижава и след обяд ще бъде близко до средното за месеца. През нощта ще бъде предимно ясно. Над Западна България ще се появи висока облачност до сутринта и средна. В Източна България ще духа слаб южен вятър. Преобладаващите минимални температури ще бъдат между минус 2 градуса и 3 градуса. За София около 0 градуса. Утре ще преобладава слънчево време с разкъсана висока облачност. Над Западна и Централна Северна България предимно значителна средна и висока. Ще духа слаб. В Източна България умерен вятър от юг-югоизток. Максималните температури в повечето райони